Здравейте с първото ми видео в този канал. Аз съм Монстър и съм подготвил като за първо видео тези честове. Виждате, имаме Legendary Chest, Super Magical. Да кажа само, че Super Magical ми е за първи път, пък Legendary Chest ще ми е за втори. Първим се падна принцес. Имаме и клан чест и други по-слаби честове. Да започваме от фри честовете. Започнахме доста добре, че 3 карти остават вече, пък геновете минаха. Нещо интересно. И още с първия фри чест, епик карта, принц. След това краун честа. Дали ще има нещо интересно. Както гледам. Айс голем. Сега клан честа. От клан честа, кой не ми се пада легендарка, да видим дали поне този ще ми се очи късмета. Както винаги 1620 голд, 38 ерос, 38 зап, това е добре, 7 мускетара, 9 фарбола, 11 мегаминион. Тук трябва да имаме епик, ако искаме нещо хубаво. О! Тук може би ще бъде първата ми легендарка от клан чест. Не. Муртар. Майко. Направо не мога да повярвам. Добре. Както виждате, след 13 часа и 55 минути започва клан батъл честа. Дано да бъде нещо хубаво. И започваме с долните честове. Ще започнем с Giant, след това Magical, след това Super Magical и Legendary честа. И да започваме. Тук ще имаме хубава карта Epic или Legendary. Не. Common, Tesla. Добре. След това Magical честа. 740 голд. 1 миньон. 11 канона. 11 барбериана. 19 гоблина. И тук няма да имаме легендарка от този Magical чест. 23. И епика е Болар. Добре. Болара не е лоша карта. Започваме с отварянето на Super Magical честа. 3869 голд. 142 бомбара. 37 барбериан хата. 381 арчера. Остават ни още 4 карти. Уич. Още от началото започват епик картите. Добре. Валкири. 100 валкири. Конспел. И тук ще имаме легендарка. Да видим коя ще бъде тя. И Спарки. Спаркито не е лоша карта, но не я използвам дека си. Така че... И да преминем на последния чест. Legendary честа. Много се надявам от него поне да ми се падне легендарка, която нямам. Или по-точно Електро Уизърд, защото него го нямам. И 3, 2, 1. И Lumberjack, него го нямам, което е хубаво.
Ако видеото ви е харесало, моля, не забравяйте да го харесате и да се абонирате за канала ми. Благодаря, аз съм Monster и да знаете, че това няма да ми е последното видео. С това ще довиждане.